Здравейте! Днес ще разберем дали хоризонтално или вертикално е по-добре да засаждаме клубените. Тук имаме задигната леха, висока 40 см на широка 40-50 см, в която някъде около 2 метра, 2 метра и половина имаме 29 засадени клубен. Ето тук имаме 21 на площ около по-малко от метър. Това са 21. Ето това са 29. Сега ще ги полеем. Предупреждавам, че най-вероятно тази част от видеото ще бъде заглушена, защото ще се чува помпата за водата.